Здравейте отново! В ателие Зографче, при мен Маргарита Кьосева, която днес ще ви разкаже за поредният етап от изписването на иконата. Вече извадихме необходимата рисунка, сложихме златото. След като поставихме златото, оставихме и всички основни цветове в иконографията, покрихме фонове, дрехи, детайли по златата, изписахме някои така по-сериозни детайли в фон и дреха. Обръщаме внимание на лицето, ръцете, изражението на светите образи. Те се изобразяват по различен начин. Затова ние художниците използваме ерминии, където образите на светите са описани много подробно и следваме канона, който казва точно как се изобразяват. Днес започваме изписване на лице. Покривам тъмната основа и постепенно, чрез фин штрих и няколко тона, полутона, изваждам светлината наяве от едно лице, съответно неговата пластика и неговото изражение, подчертавам неговите черти и така достигам до образа. След което има едни бликове, така наречените сливания на тоновете, полутоновете и светлината, за да се получи една плавност, една мекота в образа и една пластичност. Най-накрая поставяме нашите акценти. Изваждаме блясък в окото или блясък на скула, следваме светлините в най-светлата им част, довършваме, акцентираме по-тъмни и по-светли последни щрихи върху образа. След изписването на лицата, обръщам поглед към текстовете, медальоните и крайните завършителни акценти в цялата икона. Преди да бъде запечатана, тя трябва да бъде прегледана, да бъдат изписани всички текстове много точно, както и завършителни декорации. Ако има акценти в най-горния слой на иконата, след като всичко е оформено, обрамчено и изписано, ние обръщаме поглед към последният етап, който е запечатване на иконата. С този последен етап ще ви запозная при следващата наша среща в това ефирно пространство. Благодаря!